много хора просто започват някакси да държат палките, някакси да удрят барабана или барабаните. С времето тялото им, понеже нашето тяло е страшно адаптивно, нашия организъм, някакси се адаптират към барабаните. Но рано или късно, наистина рано или късно, тялото започва да дава признаци и симптоми на това, че не е съгласно вече с начина, по който го третираме. И това води до възпаления, болки и по-лоши неща. Аз самия се сблъсках с това, както споменах. Бях още на 19-20 годишен, когато се оказа, че съм, макар че бях и прекрасен учител по барабани, не съм разбрал, че определена постановка, която той ми е преподавал, а именно тази, с много затворени ръце, стискайки здраво палката, се отнася предимно за свирене на малък барабан, на оркестрови партии на малък барабан. Тоест една повърхност с един определен отскок. И тогава наистина максималният контрол, особено в тиха динамика, до средна динамика и силна динамика, но говорим за такава силна динамика, тази постановка, този хват са много подходящи, много ефективни. Когато обаче става въпрос за дръмсет, за комплект барабани, ние имаме много повърхности с много различен отскок. Барабанчето отскача повече, например, флор томовете, доста по-малко. И на всичко отгоре трябва да извършваме движения в различни посоки, в различни плоскости. Тогава и, освен това, много стилове барабани, рок стиловете, метал стиловете, а дори в съвремието поп и фънк музиката и госпел музиката се свират с доста сериозна динамика, с доста сериозна амплитуда и барабаните си се удрят яко. Тогава тази постановка става ограничаваща и нараняваща. Този подход да се свири с затворени ръце само от китки. Аз не знаех това тогава и започнах да свиря в рок група 3-4 пъти в седмицата, в клубове, в зали, по 3 часа, няколко сета, с такава постановка. Не след дълго, още тогава младото ми, недостатъчно развито, мускулесто, като мускули тяло, в един момент подаде. Аз получих жесток тендовагинит на лакътната става, нещастие не на китката, но на лакътната става. Цялата ми лакътна става. В медицината този синдром е известен като тенис лакът, защото тенисистите много често го хващат същото. Това е едно напрягащо движение, непрекъснато, постоянно напрягащо движение, което причинява възпаление на тези сухожилия, които свързват ръката, длънта с лакътя. Какво се оказа при мен? Ами, че практически аз съм извършвал много силни, много интензивни удари с най-слабата част на ръката си. Стискайки палката, аз предизвиквам основно удара да се генерира от тези два пръста, палеца и показалеца, които са свързани анатомически с точно лакътя. И имах толкова тежко възпаление, че се наложи 1 година да не свиря на барабани. Наложи се да изхъбя всичките си спестявания за физиотерапия, лекарства и така нататък, докато разбера, че всъщност целият проблем е идвал от начина, по който аз свиря на барабани. След което аз успях да се излекувам, смених си хвата и постановката и начина, по който свиря. И точно това ще ви разкажа. Но 2003-2004 година и 2005 година, в този период, се оказа, че в барабанната общност темата за нездравословното свирене, нездравословно свирене на барабани в рок контекст, в силни, в много интензивни силови стилове, е донесло проблеми на доста хора. И те са започнали да обръщат внимание на именно тези моменти. През 2004 година излезе едно DVD по това време, едно instructional видео на небезизвестния барабанист Дейв Уекъл. Дейв споделя, че през последните години, в които той свири с traditional grip,
всъщност през последните 40 години, в които той е свирил, е използвал силовия хват, държейки барабаните здраво, управлявайки палката предимно от китка, стискайки палките, хващайки ги назад, защото си е мислил, че има повече сила, хващайки палките назад, което е довело в последствие до подобни, ако не същите, възпаления в ръцете му, болки. И той е разбрал, че има нещо много грешно в начина, по който свири. Решава да отиде при Фреди Грубер, един известен дръм гуру, който е човек, осъзнал много добре тези чисто физически и анатомични принципи и ги предава на всеки, който се интересува от това, който има достъп до него. Дейв Уекъл разбира, че преди това барабанисти като Нил Пърт и Стив Смит са получили консултация от него и започва да учи с него. Прекъсва концертна дейност и започва да учи с Фреди. Фреди го научава всъщност му дава нови навици, отучва го от старите навици на удар, което може да си представите за един човек, който е свирил 40 години и вече е огромна барабанна звезда по това време, края на 90-те. Какво означава да почне да учи от начало? Все едно никога не е свирил на барабани. Що се отнася до постановката, хвата постановката и самите удари. Но Дейв е твърдо решен да си промени навиците, за да започне да свири здравословно и го постига. Научава се наново, с което се променя изцяло начинът, по който той подхожда към инструмента физически. Здравето му се връща и сега той е на 64 години, мисля, свири по-добре от всякога. Знаете, може да отидете в интернет, да си пуснете което и да е видео негово скорошно, да видите лекотата, с която свири. 2005 година, мисля, че беше, излиза още едно такова DVD, което става най-продаваното instructional видео в историята на този формат. И то е на също така небезизвестния барабанист Джоджо Мейер. То се казва The Secret Weapons of the Modern Drummer, или Тайните оръжия на модерния барабанист. Една огромна част, в началото на видеото, една много значителна част, е посветена на абсолютно същите принципи, неща, които споделя и Дейв Уекъл в своето видео, между другото, наричащо се How to Develop Technique, как да развием техника. Джоджо Мейер прави още по-визуална демонстрация, още по-визуално обяснение на принципите. В видеото има анимации, има графики, има неща, които наистина много, много, много добре показват къде е проблема, какъв е ефекта на начина, по който свирим и как да решим проблема. Затова аз реших, понеже забелязах, че наистина тази тема някакси на много хора им е обягнала, както на професионалисти, така и съответно на студенти, на ученици. Съзнавам, че много хора може би не ги вълнува този момент. Може би те имат изключително здрави сухожилия и мускули на ръката. Има такива хора. В такъв случай аз смятам, че те могат да се поздравят, че са огромни късметли и им пожелавам много здраве да свирят колкото искат силово и щом ги държат ръцете и нямат проблеми, това е прекрасно. Аз не бях така и значи много други хора не са така. И закъсват. И последния месец ми доказа това, защото наистина видях, че като че ли темата за здравословното свирене не се засяга в образованието, барабанното образование в България и много малко хора, макар че тези видеоизточници ги има, много хора не са достигнали до тях или може би не са разбрали точно за какво искат да кажат хора като Дейв и Джоджо. Точно за това искам да го обясня на български език и се надявам много, че ще се вслушате в тези принципи, за да, ако имате някакви проблеми, някакви затруднения, усещате, че нещата не вървят добре, ще можете да промените начина, по който свирите, удряте барабаните и оттам нататък да се подобри както здравето на ръцете ви, така звука на барабаните ви. Няма да чупите вече палки, да пробивате кожи, защото това е свързано с една лекота на свирене, която прави така,
че гравитацията да работи за вас. Вместо цялата сила на удара да идва от вашето тяло и целият шок при съприкосновение на палката с тази твърда повърхност, защото ние удряме доста твърда повърхност всъщност, това не е възглавница, това не е дюшек, а дори да удряме мека повърхност, удряйки го с времето непрекъснато, ще се получи същия ефект. Така че се надявам да се опитате да вникнете в тези принципи. Имайте предвид, че тук не става въпрос за виртуозност. Когато хората говорят за техника, много често свързват тая техника с виртуозност, т.е. с някакви много технични барабанисти, които свирят някаква много бърза и технична музика. Не. Тук не говорим за техника, не говорим за майсторство. Говорим за здраве. А това, че правилната механика и техника могат да доведат барабаниста до виртуозност и възможност за свирене на много сложни неща, това е съвсем друга тема. Дори да свирите на най-простото ниво, най-простите неща на барабаните, ако ги свирите нездравословно, рано или късно, пак ще имате същите проблеми. Тук говорим чисто и просто за тяло, нашето човешко тяло, нашата тъкан, срещу Земята, срещу гравитацията. За това става дума. И така, надявам се, че ви убедих колко е важно това, за което ще говоря. Сега нека да ви го разкажа. Защо се получава този проблем на първо време? Проблема с нездравословното свирене, удряне на барабана. Защото аз го осъзнах това с времето, опитвайки се да вникна в всичките тези неща, защо се получават. Проблемът е там, че ние трябва да ударим една повърхност. Ако ние трябва да речем да забием един пирон, голям пирон в стената, и някой ни подаде чук, достатъчно тежък чук, инстинктивно, ето го инстинкта, ние ще хванем този чук по този начин. И ще започнем да забиваме пирон. Надали някой човек ще тръгне да хване един тежък чук с тия два пръста и да започне да забива пирон. Защото мозъка му казва на тялото, чакай малко, това е тежък предмет, ти трябва да го хванеш с най-силните си пръсти на ръката. Кои са най-силните ни пръсти на ръката обаче? Оказва се, че са най-малките пръсти. Безименния и котрето, тези пръсти, макар и най-малките в ръката ни, анатомически са свързани с гърба ни. А това е един от най-големите и силни мускули в нашето тяло. Точно за това мозъка ни праща този сигнал, хвани тежкия предмет и извършвай силова дейност с най-силните си пръсти. По същия начин, ако ще копаеме с някаква кирка, ако ще, не дай си Боже, се бием с някаква бухалка и така нататък, ако ще разбиваме нещо с някакво желязо, ще го хванем така. Нали? Това ви е ясно. Това няма инстинкт, който да ви подскаже, моля, хванете предмета тежкия по този начин. Но понеже палката е лек предмет, много често нашия мозък изпраща практически някакъв вид грешен сигнал. Понеже това е мек предмет, ти можеш да го държиш като писалка с финната си механика и да извършваш този удар. Да, обаче ударът е силен. Предметът може да е лек, обаче ударът е силен. Така че ние не можем да си позволим да го правим това. Да извършваме силов удар, силен удар с най-слабите пръсти в ръката си. Сега, ние можем да извършваме тихи удари по този начин. По-приемливо е. Макар че и тихите удари не е хубаво да ги извършим по този начин. Но пък силни удари съвсем абсурдно, нали така? Логично е това. Сега, допълнително обаче, дори да хванем палката с силните си пръсти, нали? Както е правил Дейв Уекъл, както са правили много хора, които разказват за този проблем, Джоджо Мейер по същия начин. Хващаме ръката по този начин, така че имаме силата, но започваме да биеме барабана. Да го пробиваме. Окей, ръката ще издържи доста повече, защото вече сме хванали, както казах, с най-силните си пръсти. Нали, имаме възможност да извършваме силов удар. Само, че ние колко пъти ще го извършим този силов удар? Колко пъти ще забием този пирон?
Нали? Ще трябва няколко минути. Колко време ще копаем навънка с кирката? Може би няколко часа. А колко време се седи на барабани? Няколко десетилетия. И какво става с този удар, който отново и отново и отново и отново, ами в крайна сметка се получава същия ефект, същото възпаление. Точно за това всички барабанисти, айде да не казвам всички, да са живи и здрави те, които имат безкрайно здрави сухожилия. Аз познавам такива хора, между другото. Много им се радвам. Но всички хора, които нямаме такива невероятни сухожилия и мускули, рано или късно, при извършването на този удар постоянно, ръцете ни, сухожилията ни се изморяват и се възпаляват. Мускулите ни отслабват, вече не могат да поемат този товар. Затова много по-здравословно, и наистина тук говоря за здравословно, е да оставиме природата да си свърши работата. Тоест, физичният закон, който е свързан с земното притегляне и кара средни по тежест предмети, такива предмети, които не са прекалено тежки и не падат от достатъчно високо, че да отскочат. Нали? Ако хвърлим един много тежък камък от примерно 1,5 метра, той ще падне на земята без да отскочи. Но ако хвърлим една топка от 1,5 метра, тя ще отскочи много пъти. Палката какъв предмет е? Лек предмет. Тоест, ние искаме да оставим палката да отскочи точно като топка. Това е естественият начин, това е най-природосъобразният начин, ако щете, по който ние искаме да извършим един удар с този лек предмет в тази твърда повърхност. Сега, това движение, което правя в момента, ни подготвя за този удар, който Джоджо Мейер в своето видео нарича The Free Stroke или свободния удар. Защо е свободен? Защото ние не принуждаваме палката нито да спре, нито да се върне в ръката. Ние я оставяме да го направи. Повърхността отблъсква върха на палката обратно в ръцете. Като ние само я задържаме. Задържаме колкото да не излети. Опитайте го с двете ръце. Вижте, няма никакъв контрол. Аз не си я взимам. Аз не я вдигам. Аз не я спирам. Аз просто я блъскам и оставям повърхността да я отблъсне. Засилвам, давам и кинетична енергия. Даже няма нужда да я държа с цялата си ръка, мога да я държа и така съвсем хлабаво. Това, което искам да направя сега обаче, понеже аз ще извършвам по-силни удари, е да успея да запазя същото това движение, същия този удар, който е една част моята кинетична енергия, моята засилка и останалата част от скока, да ги впрегна да работят за мен. Когато си затворя вече ръката, хвана ръката с всичките си пръсти, вижте какво се оказва. Че тази палка се оказва един лост, както крановете. Това е лост, който има рамо и опорна точка. Тази опорна точка на английски се казва fulcrum. И ако гледате много
такива видеа на английски език, ще видите, че те говорят за fulcrum. Fulcrum е опорна точка. Палката има нужда да се завърти около тази опорна точка, точно като брънка от веригата на колело. Едно нитче минава през брънката и тя има възможност да се завърти. Същото нещо е. Но за разлика от крана, на който му трябва противотежест отзад, за да вдигне тежкия предмет, ние използваме гравитацията, т.е. отскока, за да направи същото. И сега от това нещо ние просто правиме правилния хват с всички пръсти, осигуряваме въртене на палката и запазваме отблъскването. Не я взимаме ние, не я теглим, не я задържаме. Има удари, в които ние задържаме, разбира се, те се казват downstrokes. Но обикновено след downstroke, след акцент, спираме палката, защото или ще ударим тих удар, или имаме време да изчакаме. При което време няма смисъл да си държим палките тук. Но при последователни силни удари, които ни се налагат много често, дали да свирим битове, дали за различни видове филс, нас ни се налага да извършваме такива последователни удари. Ето тогава точно искаме да освободим и ръцете ни да не правят това, защото чувате и звука на стиснатата палка. Не пробиваме барабана, а оставяме. Но не свирим с тези два пръста. Те са само опорна точка. Около тях палка, и то при това не са тези двата пръста, а за по-силови удари много по-добре вашия фулкръм, вашата опорна точка да е между палеца и средния пръст, защото това са малко по-силни пръсти. Тук освобождавате и отпускате предната част на ръката, което е много важно. Но така или иначе това е само опорна точка. Въртене осигуряваме с тази част на ръката. Генерираме генератора на удара е китката, а опората на палката са ни задните пръсти. Тоест аз не ги затварям, за да свиря така, а те се движат заедно с палката, опирайки палката на... Така цялата ръка ни участва в удара, но имаме възможност да осигурим отскока. Това е free stroke. Той прилича и е същото движение реално, същото усещане като дриблиране на баскетбол. Поемаме топката от земята, поемаме я, засилваме я. Поемаме, засилваме. Същото нещо е тук. Поемаме, засилваме, поемаме, засилваме. Можем да извършваме този удар с дланта надолу. Можем да го извършваме и с палеца нагоре, така наречения French grip. Забележете, не участват пръстите като двигател до едно темпо. Нямам нужда от тях. Китката е достатъчно голям генератор. Но от едно темпо нататъка китката вече изнемогва. Тогава вече пръстите ми помагат. Тук не говоря за специализираната пръстова техника, с която придвижим палката само от пръсти. По същия начин отскача и оставям да отскача, но двигателя са пръстите. Двигател, двигател. Двигател, опора. Правите ли разликата? Пръстова техника, free stroke, силов напрегнат удар. Дали ще бъде с предните пръсти, дали ще бъде с задните, се тая. С предните по-лошо, с задните малко по-добре, но същия ефект. В крайна сметка. Не искате това. Искате да дриблирате баскетбол. Това в тази скорост и в тази амплитуда мога да го правя сигурно 1 час без да се изморя. Защото аз върша половината работа.
Нямам напрежение в ръката, нито отпред, нито в рамото, нито в лакътя. Ако искам скорост, само ще добавя малко пръсти. Вместо край. Всичко съм стегнал, всичко съм... Аз съм една наковалня в момента. Да, мога да го издържа за малко. Но колко време? Колко участия? Колко години? С тази механика пазим здравето си. А здравето, както знаете, ще осигури това да имаме дълга кариера като барабанисти, независимо какъв стил свирим музика, независимо дали свирим сложна или проста музика. Въобще естетиката, музикалната естетика и нашето ниво, и нашата амбиция като музиканти няма нищо общо с здравето. Така че триблирайте баскетбола и бъдете здрави!